si stanowe? Kolko je časama? Pet. Ti udali si da ma budiš 5 časa sutrenta? 5 časa slijed objatje. 5 časa? Проспах си обедния сън. Ивани, ти не си ли на работа днеска? Днеска е неделя. Понеделник е! Проспал съм си и неделята. Айде, айде, ставай, Ивани! Започва се! Започва се! Какво, ма? Време, Ивани, време! Да ни почва световното по футбол. Световното по шамани ще започне след малко, ако не станеш от леглото. Лютеница ще правим. За чушки трябва да ходим. Зимнина, зимнина! Ти добре ли си, ма? По магазините е пълно целогодишно с лютеница. Добре. Тогава отиди да ми купиш 20 буркана едро смляна домашна лютеница. Ще искам 20 домашни едро смляни буркана. 268 лева и 50 стотинки. О! Ти знаеш ли колко скъпа е станала лютеницата? Да, ето за това ще я направим ни. Първо, защото не знаеш в тая купешката какво има вътре. Бъкали са с разни химии, там мета, джаби и боболечки. И второ, защото ще ни излезе по-евтино. И сега какво трябва правим? Трябва да отидеш да купиш чушки. О! Искам чушки. Разбира се. Изберете се за два са. А? Ивани, какво е това? Патлажан, Спаски. Патлажан. Чушка, сляпа ли си? Това е люта чушка. И какво той? Откъде ти хрумна, че лютеницата са прави с люти чушки? Ми следвам логиката, ма, Спаски. Лютеница, люти чушки. Лют, лют. Корена на думата един и същ. Лют. А твоя корен, Иване, е лут. Лютеница ми се прави с люти чушки. Трябва да вземеш пипер. Пипер. Нали каза чушки, ма? Сега изведнъж що стана пипер, пипер? Чушки, пипер. А. Ще искам чушки. Не. Пипер. Чушки. Пипер. Чушки. Чушки. Пипер. Чушки от пипер. Не знам какво. Искате пипер? Чушки, пипер? Да. Иване, лютеницата какъв цвят е? Червен. Тогава защо си взел зелен пипер? Спаски, ти каза ли ми, че има значение цвета му? Ами мислих си, че не си чак толкова малоумен. А ти що си много умна? Какво? Казах, че си прекрасна. А кажи ми сега какво искаш от мене. Трябва да вземеш червен пипер. Червен пипер. Червен пипер. Ще искам червен пипер. Иване, ти си като малко дете. Мама. Що, ма? Ще ти напиша билешка. Какво ще ми напишеш? Жена ми каза да ти дам тази билешка. Ивани, какъв е този пипер, дето си го взел? Ти въобще гледаш ли какво ти дават? Какъв е проблема сега, ма? Взех точно той, което беше написал на билешката, ма. Какви са тия кривундели, бе? Трябваше да вземеш прави чушки. И защо пак точно прави? Ще ги вреш някъде ли какво? Не, ще ги гледам. Наистина ли, ма? Не, на лъжа! Как мислиш, че ще влезе това нещо в чушкопека, ми кажи? Къде тръгна сега? Отивам да ти взимам прави чушки и си ги врежваш в чушкопека. А то с кашон какво ще го правя? Взимай да го връщаш! Къде е другата женичка тук? Свърши и смяната. Кога ще дойде? Другия месец. Излези в отпуск. Добре, ще дойда по-нататък. Паска беше свършил опит. Иване! Искам да върна този пипер. Не можеш да го върнеш. Защо? Защото ми трябва касова бележка. Ми вие тук не издавате касови бележки. Еми, точно за това ти казвам, че няма как да го върнеш. Ще искам един кашон червен пипер. А, не, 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 не се опитвай да ме метнеш тук. Този път твоите номера няма да минат. Аз да ходя напред-назад по 1000 пъти, я се връщам. Станах Мики Маус. Искам да видя какво има вътре. Искам всяка една чушка да я прехвърля, една по една. Хич не ма гледай, вади един празен кашон да ги прехвърлям. Така. Тази ми харесва. Тази също ми харесва.
Аз не ми харесва. Аз също не ми харесва. Аз ми харесва. Аз ми харесва. Аз ми харесва. Аз изобщо не ми харесва. Аз също ми харесва. Аз също ми харесва. Ивани, тези чушки са абсолютно същите като предните. Какво? Ти какво си направил? Обиколил си блока и се върнал със същия кашон, така ли? Не съм, а как ще съм се... Срам те, учиш да ги върнеш ли, какво? Ма няма Спаски, аз ги гледах чушките една по една. Значи трябва да си пригледаш очите едно по едно. Спаски, казвам ти, пригледах всичко, прихвърлях и му казвах коя ми харесва и коя не. Не ти вярвам. Ела с мен да ти докажа. Ела с мен, този мошенник ме е приметнал. Айде, айде да видим. Имам свидетел този път. Внимавай какво правиш. Пригледах ли всички чушки в магазина? Да. А, казвах ли ти коя чушка ми харесва и коя не? Да. А, сега ми кажи защо си ми продал чушките, които не ми харесват. Ти не си ми казал, че няма да ги купиш, просто ми каза коя ти харесва и коя не. Едно нещо не можеш да свършиш, Ивани, като хората. Не мога да разбера какво толкова сложно има да избереш едни чушки. Ами, аз... Мойто момчеше, може ли да ги върнем тези чушки да си изберем други? Да, разбира се. Какво? Как така ще можеш да ги събраш? Айде стига сега тук да си правил панери и циркови. Достатъчно вече си се изложил. Ще искаме един кашон чушки, обаче ако може да си ги прехвърлим, нали? Ама да, как няма да може. Ето. Благодаря. Сега, Иване, остави тези старите чушки там на страна, за да не ги объркам. Зими този празен кашон. Аз ще ги избирам, ти ще ги прибираш кашона, ясно ли е? Да. Така, таз ми харесва, таз ми харесва. Таз ми харесва, таз не ми харесва, таз ми харесва, таз не ми харесва, таз не ми харесва, таз ми харесва, таз не ми харесва, таз ми харесва, таз не ми харесва. Как може да си толкова прост, не мога да разбера? Нали ти ги давах чушките една по една, която ми харесва и коя не ми харесва? Защо си ги слагал на едно и също място? Какъв е смисълът тогава се прихвърлят? Ими какво да направя, ма Спаски, сега сгрешил съм, човешко е. Човешко е, да, ама ти си гно! Давай, давай да тръгваме сега! Сега аз ще влязам в магазина, ти ще ме чакаш отвънка, ясно ли ти? Взимай да носиш, безполезник. Ето, виж колко лесно станаха нещата. С лекота върнах чушките на момчето, той ми помогна да изберем нови и всичко е наред. Как се при тебе има някакъв проблем, не мога да разбера. А Спаски, като знаеш, че има проблем при мен, защо не отиди от самото начало си избереш чушки? Айде сега, стига си ми се обяснява с глупости. Така, ти отивай да печеш чушките, защото аз закъснявам за разкрасителни процедури. Чуваш ли? Ма чакай, ма Спаски, нали вчера беше да ти разкрасителни процедури, ма? И не искам и втора процедура. Спаски, тебе да не те лъжат, ма. Що? Само ти взимат парите, пък не ставаш по-хубава, ма. Спокойно, Иване, има кой да ме оцени. Какво? Ей, само чушки не бях пекал днеска. Обаче това за тази работа ще ми трябва чушко пека. Пак това е горе. Ей, чушко пека. А! Ей, това е на ток. Мя сега трябва да ходя до железарията за разколители. А, тя стана една. Ма чека, за какво ще го ходя да го пека долу тоя пипер, бе? Аз ще го пека тука. Чай да отида го взема. Къде са ми чушките? Това, тук твоите чушки ли бяха? Къде са ми чушките? А продадах ги. Какво? Чакай, спокойно. Ето ти парите. В момента хората дават луди пари за прави чушки. Нямаше как да заснемем всичкия този пипер без любезното съдействие на Плод и зеленчук, Бадемите, Бургас, Меден Рудник. И нещо много важно. Магазин Бадемите през октомври започва да работи с ново работно време до 21 часа за всички, които имат нужда от пресни плодове, зеленчуци, ядки, поправки в по-късен час.
Другата седмица отиваме да подписваме всички приордери на дневникът на Каролайн, затова имате още малко време да поръчате, защото книгата ви ще бъде подписана с автограф от мен, Иванката, и ще имате и подарък към нея дневник. А вие можете да разгледате всичко останало в нашия онлайн магазин в Sunday Habit, както и да споръчате Байван, ако не сте. Линк долу в описанието. Забравяй да кажа, че книгата ще бъде налична в физическите магазини. Все ще пък.